Днес сме на един много як зоофестивал на паркинга на Дамол в София и ще питаме хората твърдения, а те ще ни отговарят с грижа или глезотия. Ще ми е много интересно да видим какво ще стане. Айде да ходим да ги питаме. Да купуваш дрежки на кучето си. Дигам и двете. Що? Зависи от кучето. Ако е с къса козина, бих казал, че е по-скоро грижа, но като такова дългокосмисто, по-скоро мисля, че е глизотия. Да научиш кучето ти да стои само в клетка. По-скоро бих казал, че е грижа. Това е един начин на възпитание на кучето, да знае, че това е неговото място, там се чувства безопасно и не може да направи нищо вкъщи. Особено до една година аз съм много за клетка. Да пускаш кучето ти без повод в парк. По-скоро глизотия. Защо? Мисля, че е глизотия, защото колкото и да е сигурен човек в собственото си куче, нали, не знае хората около него дали не изпитват страх, пък и други кучета. Е глизотия. И други кучета сигурно. Да, но трябва да мислим вече и за хората, децата. Абсолютно, съгласен съм.